Здравейте, колеги домашни пивовари! Добре дошли отново в моя канал. Днес ще разгледам една от основните съставки на бирата – малца. Независимо дали сте начинаещ или опитен пивовар, разбирането на малца е от решаващо значение за приготвянето на перфектната бира. Малцът е основна суровина в пивоварството. Той е гръбнакът на вкуса и на цвета на вашата бира. Той осигурява ферментируемите и неферментируемите захари, както и минералите, необходими за ферментацията на бирата. Има различни видове малц, включително основни малцове и специални малцове, всеки от които допринася за уникални характеристики на вашата напитка. Базовите малцове формират по-голямата част от вашата сметка за зърно и осигуряват основният източник на ферментируеми захари. Специалните малцове добавят цвят, вкус и сложност към вашата бира. Карамелените малцове придават сладост. Печените малцове предлагат богати вкусове, а препечените малцове предлагат луд профил на бирата. При използването на различните видове малц вземете под внимание фактори като температурата на кашата и продължителността на задържане, за да повлияете на тялото и сладостта на вашата бира. Не забравяйте, че малцът е платното, върху което ще градите своя бирен шедьовър. Сега ще ви кажа някои от важните параметри за малца. Рандеман на екстракт или екстрактивност. Един от най-важните показатели за качеството на малца. Изразява колко ферментируеми и неферментируеми захари, както и минерали, могат да се извлекат от единица малц. В зависимост от типа и качеството на малца се движи в широки граници. 66-82% към сухото вещество на малца. При качествените светли малцове рандемана на екстракт е поне 78%, което означава, че от 1 кг малц ще се извлекат 780 грама малцов екстракт. Влагосъдържание. Много важен показател, имащ отношение към трайността на малца и неговото транспортиране и съхранение. Нормалното влагосъдържание на малца след сушене е около 3 до 4%, а при съхранение равновесната му влага се установява между 5 и 6%. А при по-високо влагосъдържание в малца протичат нежелани процеси. Цвят на лабораторна пивна мъст. Обикновенно се определя спектрофотометрично и има пряко значение върху цвета на готовото пиво. Динамичен вискозитет на лабораторна пивна мъст. Определя се лабораторно чрез вискозимери. Вискозитета на пивната мъст зависи от специфичният състав на мъста и определя в значителна степен скоростта на филтрация на малцовата каша. Число на Колбах. Показателят изразява каква част от общите белтъчни вещества са преминали в разтворима форма вследствие на майшуването. Общ азот определя се при смлян малц и съставлява количеството на наличните в малца белтъчни вещества. Коагулируем азот изразява количеството на коагулиралите след кипене на пивната мъст и преминали в утайка азотни вещества. Алфа-аминен азот показва съдържанието на аминокиселини в пивната мъст и има пряко отношение към метаболизма на дрожжите по време на ферментацията. Число на Хартунг изразява разликата между средно аритметичната стойност от процентните отношения на екстракта, получени при майшуване на температура 20, 45, 65 и 80 градус, към определяния към стандартният метод екстракт. Ако ви е харесало това видео, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и пишете в коментарите с кой малц обичате да работите. А сега ви пожелавам приятно варене на любимите ви бири и ще се видим в следващия епизод.